Здравейте, аз съм Костадин от BMC и сега ще ви покажа един фокус с 4 ясака. Събираме ги, слагаме ги най-отгоре и ги слагаме в 4 колонки. Започваме да слагаме по 3 карти, като един път ще вземем отгоре 3 карти, ето така, другия път отдолу. Ето пак отгоре, пак отдолу. И сега ще помоля един зрител, аз имам, да си избере две колонки. Тази и тази. Събираме ги. След това оказваме да си избере една от тези две колонки. Тези ги оставяме настрани. Тази, махаме и тази. И както видяхте, наредих 4 ясака най-отдолу. Какво се е оказало? Че в тези 3 колонки няма никъде ясак. Ето както видите, ясаците са в последната колонка. Как стана това? Ви може да си помислите, че е магия, но сега ще ви разкрия тайната. А тайната е следната. Когато покажете 4 ясака ето така, зад 4 ясака трябва да имате 3 карти, независимо къде ги държите. Там откъдето го гледах, ясаците ги държат зад последния ясак, ето така. Но аз на мен така не ми е удобно, затова най-лесно ми е ето така да ги. Ето показвам. И 4 ясака са си в мен. Ето къде. Събираме ги след това. И ето какво се е получило. Имаме 4 ясака и след това другите 3 карти. И когато наредите долу 4 колонки, имате 3 колонки с други карти. И последната колонка е ясак. Ето така изглежда с лицето нагоре. И след това какво правите? Запомните къде сте сложили ясака. Там къде сте сложили ясака, слагате отгоре първите 3 карти. Това са другите 3 ясака. Ето ги къде са и те. Събирате ги. И слагате ги при ясаците. Тук, както казах, слагате отгоре и отдолу. За по-ефективно. Ето 3. И 3 пак отдолу карти. Ето ги. И казвате, например, ако се е избрал тези две колонки, казвате, че ги махте. Ако случайно избере, при първите две колонки избере тази, казвате, че си махнете тази и някоя друга на линейния. А пък ако при този случай, както сега в момента остават две колонки и си избира ясаците, казваш, че тази ще оставим, а ще махнем другата и махате тази, която не е с ясаците. След това показвате, че в трите колонки няма никъде ясак. Махте тези карти настрани и показвате, че в четвъртата колонка са ето тези 4 ясака. Надявам се, че фокуса ви е харесал. Абонирайте се за нас. Харесвайте и ще качваме и още много клипове. Надявам се, че ви е харесало. Чао!